Добър вечер, да наведнем глави да се помолим. Отче наш, ето че издигам своят грешен и достоен глас към Тебе, Господи. Благодаря Ти за това, че тази вечер си ни събрал в Твоя молитвен дом. Сега те моляваме, Исусе, Ти да отвориш нашите сърца и нашите умове и да влезне Твоето Слово в нашите сърца. Употреби, Господи, инструмента Ти както трябва и бъди с Него през цялото време, както и с нас. Амин. Сега да изпеме песента, посочена на таблото. А, не хористите. Добре сте дошли на пролетната молитва на седмица. Вижте, братя и сестри, погледнете навънка, някой от гора за България, някой от градовете, дръвчета са цъфнали. Като погледнете, има едно голямо възкресение на дърветата. Но
Гледам тук в Кюсенил, в нашия квартал, още дърветата не са цъфнали. Причината това, че жените са малко смеят се, как да ви кажа, някой път плачат. Може би, нали, природа, а природата контролира Господ. Така е, че има нещо, което сигурно и Кюсенил е благословен, не знае, ако пък цъфтят дърветата, не знам какъв ще бъде април и може би ще ги такова. Ще оплаши дърветата, няма да раждат. Сигурно. Братя, знаете ви, че от петък, нали, ние започнахме пролетната молитвена седмица. С каква цел се прави тази молитвена седмица? Божият народ, не само тук в Кюсенил, квартал Исток, ами навсякъде издигат гласовете си и би трябвало от ваша страна тази пролетната молитвена седмица. Ако сме се молили по 5 пъти или по 10 пъти, не знам някой от вас, може би и по 20 пъти, трябва да увеличаваме молитвите си, защото по време на тези, нали, било пролетна молитвена седмица или есена, Бог казва и духът на пророчеството и в Библията ще може да си лие духът си на всяка твар. Затова би трябвало всички членове на църквата, без значение, и миряните да издигат гласовете си, да може Бог да изпрати силата на Божия дух, за може да не коригира и подготвя за второто идване на Христа. С такава цел се правят тези молитвени пролетни седмици. Сега, в момента ще покана сестра Стефка да ви прочете първото четиво. Да заповядам. Насаме в неговото присъствие. А Исус отиде на Елионския хълм и рано сутринта пак дойде в храма, а всичките люди дохождаха при него и той седна и ги поучаваше. И книжниците и фарисеите доведаха при него една жена, уловена в самото прелюбодейство. И като я поставиха насред, казаха му: Учителю, тази жена биде уловена в самото дело на прелюбодейството, а Мойсей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти прочей, що казваш за нея? И това казаха да го изпитват, за да имат за какво да го обвиняват. А Исус е наведна надолу и пишеше с пръст на земята. Но като постоянстваха да го питат, той се изправи и рече им: Кой от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък по нея. И пак се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. А те като чуха това, разотидоха си един по един. Исус остана сам и жената, гдето си беше насред. И когато се изправи, Исус и рече: Жено, къде са тези, които те обвиняваха? Никой ли не те осъди? И тя отговори: Никой, Господи. Исус и рече: Нито аз те осъждам. Иди си от сега, не съгрешавай вече. Натискът и възмущението, на които са подложени толкова много млади хора в църквата, произлизат от подозренията, които другите споделят за тяхното поведение. Някои остават в църквата с тези негодувания, докато другия напускат и следват Христос отдалеч. На някои им е трудно да усетят смесиците от любов, милост и справедливост. От страна на тези, които би трябвало да бъдат посяващи и да служат като духовни наставници. Историята, разказвана от апостол Йоан, крие невероятни поуки за практичният християнски живот в посредничество време. От тях могат да се получат и млади, и стари, и особено тези, които заемат ръководени длъжности. Искам да насоча вниманието ви към тримата основни герои в тази библейска история. Първо – обвинителите, втори – обвинителната жена и трети – Исус, върховния съдия.
Реакцията на обвинителите и последните думи на Исус към обвинителната жена имат неоценима стойност за всички християни, независимо от тяхната възраст. Всички трябва да оставим нещо зад себе си и да застанем само в присъствието на Исус, защото тогава и само тогава намираме спасение и надежда за вечността. Тази вечер основният текст на тази история, която вие чухте, е в книгата на Йоан, 8 глава от 1 до 11 стих. Няма да го прочетем, накрая може би ще го прочетем, но аз искам да ви кажа това, което сестра Стефка прочете. Винаги трябва да сме насаме, и така е и заглавието на четивото, винаги трябва да сме насаме с Неговото присъствие. Без Божието присъствие сме нула, кръга нула. Ние трябва да сме зависими от този Бог. И тази история, която тази вечер вие ще разберете какво е значението ѝ, но вярвам, че мнозина я познават. Тези, които най-редовно четат Библията, разбират за какво става въпрос. Защо тези фарисеи хванаха за жената, както Христос е бил в храма, след Елеонския хълм, отива в храма и леко е седнал и си пише. И през това време обвинителите идват, това е първата част на тия библейски герои, те са първо обвинителите, тези, които обвиняват жената, закарват я пред Христос, ама знаете ли колко грубо, колко насилнически? Хващате за ръцете, тълпа хора, говоря за мъжете, хващат я и я прекарват точно пред Христос. Учителю! Той мълчи. Знаеш ли тази жена? Коя е тази жена? Ами тази преводейката. Какво е направила толкова? Ами голямо престъпление. Затова според Моисеевия закон трябва да убием с камъни. Мълчание. Христос си пише, нищо не казва. А той познава историята на всички обвинители. Може ли някой от нас да се крие? Искам да кажете да или не. Никой не може да се крие от Христос. Какъвто и да е човек. На земята да изкопа, да направи тунел или някакво да се крие, не може. Горе на небето пак не може, под водата пак не може. Така е, че Христос знае всичко. Вижте, една история, която може да затрогва много от нас хора. Защо така постъпва Христос? Книгата на Левитите обяснява, че когато някой мъж прелюбодейства с някоя жена, веднага го убива с камъни. Това е в Стария Завет. Директно! Това се казва теокрация. Какво значи думачката тео? Те е учение, крация директно. Какво прави тогава Христос? Веднага ги убиват. Веднага, директно ги убиват. Такива, които са престъпвали Моисеевия закон. Веднага ги убиват. Но по времето на Христос, когато насилнически вкарват жената там в храма, Христос нищо не казва. За да го изпитват, какво трябва да се направи на тази жена? Трябва да убият с камени. Така е редно, така е правилно. Трябва да убият с камени. Представете си, това е нещо жестокост. Голяма жестокост. Разбирате? Но от страна на тази жена, която е правила тези неща, наистина, наистина заслужава. Разбирате ли? Аз само малко ще ви прочета това, което нали си трябва да прочете.
натискът и възмущението, на което са подложени толкова много млади хора в църквата, произлиза от подозренията, които другите споделят за тяхното поведение. Някои от остават в църквата тези негодувания, докато други пък напускат и следват Христа далеч. Но някои им трудно да усетят смесицата с любов, милост, справедливост от страна на тези, които би трябвало да бъдат спасяващи и да служат като духовни наставници. Да, някой, как да ви кажа, брате, края на времето всеки от нас ще се отговаря края на кращата. Разбирате ли, всеки ще отговаря за себе си. Няма такъв човек, който прави грешки на този свят. Няма, но аз не одобрявам това. Мислям, че вие не го одобрявате. Но тази история поука е за нас, за Божия народ, края на времето, защото да не допускам такива грешки в нашия верски живот. И никой от нас не е безгрешен, но пък когато се налага, никога не трябва да постъпвам така, както постъпва тази жена. И затова обвинителите я обвиняват, те са били учители, законни учители, фарисеи. Обвиняват, техната работа е била, нали, с това да се занимават. Но, как да ви кажа, нека си отначало аз казах, ето тази жена, много жестоко, разбирате ли, насилнически. Те имаха такава власт, която не е приятно, не е добре. Може да предупредиш някой човек, като направи някаква грешка, но с такава, нали, насилие върху хората не би трябвало да има. Това, което аз не го одобрявам, може би и вие не го одобрявате. Какво правят тези хора? Смятат, че тяхната функция е да налагат Моисеевия закон. Да, правилно е. Знаете, че Моисей е получил от Бога този закон. Така ни се, че не е Моисеевия закон, това е Божия закон. И от страна на тях, толкова насилнически, обвинявайки, нали, тази женичка, с такова, нали, въвеждане, че даже и апостол Павел, фарисеите са го обвинявали, че той неправилно учи хората. И тогава трябваше да го ведат в Синедриона, за да може да го обвиняват нещо и да го наказват. За какво трябваше да го наказват? Поклажане на бунт, въвеждане на езичите в храма, оскверняване на храма, понеже той е лидер, нали, лидер на такава назирейска секта, а Павел веднага се оправдава. Братя, какво лошо съм говорил? Наистина, аз съм фарисей, отстрана от моя баща, но никога не съм обвинявал никого. Това е пълна лъжа и измама. Аз проповядвам Христос, възкресението му, нищо друго. Искам да кажа, че тези хора, фарисеите, не е правилно, просто не е правилно, нали, обвиняват тази женичка, и то насилнически. Имаше някакъв начин, по-кротко, по-смирено, а не толкова насилнически. Обвинявате, братя, много е лошо това да обвиняваш някой човек, ама и то до такава степен да получи този човек, нали, обида, толкова голям обида. Когато казва Йоан кръщава, при него отиват да се кръстят хора с неясни подбуди. Затова той възкликва: рожби и хидни, кой ви предупреди да бягате от идващия гняв? Защото търчат всичките в река Йордан и той ги кръщава. Като ги кръщава, фарисеите бягат настрана, не искат. След това, поне се казва, фарисеите са така законнически настроени, че един ден заедно с другите Исус ще ги пита: защо ние, фарисеите, постим, а твоите ученици не постат? Требало каквото правят фарисеите и ученици да постат. Това, което не е правилно от техна страна. Обвинявали са някои, нали, в някои неща,
сблъсквали сте се с най-различни неща, но края на краищата смятали, че те са вървили по най-добрия път. Разбирате ли? Те не са правили големи грешки. Затова някой от нас казва, аз съм добри отношение с Бога. За мен няма да ми намери никой кусур. И би трябвало да се съгласим с това, което, нали, четвърто казва, че няма право да обвиняваме нашите брати и сестри. Въпреки всичко, знаете, ние си имаме принципи, знаем как да постъпваме, но фарисеите са постъпвали много грубо. И то насилнически от тяхната страна. Затова Христос нищо не им каза. Разбирате ли? Просто не им каза, защото те са били също участници това обвинение. А пък духът на пророчество ни казва, тези, които са най-виновните за злото, те са първите. Така е, че нямаме право да обвиняваме никой от нас, кой какво е сторил. Аз нямам право да отговарям за Иван, Иван няма право да отговаря за мен. Така е, че Христос, неговата ръка, простирищата, милостива ръка на нашата земя, не е по този начин да обвиняваме нашите брати и сестри. Разбирате ли? Затова, брата и сестри, нека намерим сега 233-та песен, ще пеем първия куплет. Нека намерим песента, така че се объркваме. Едни по-късно, едни по-рано. Двама човека да се помолим. Нека да ведем главите си и да се помолим. Небесни Боже, безкрайно ти благодарим, че ти ни обичаш, Господи. Безкрайно ти благодарим, че ти ни даваш възможност да бъдем в Твоите музе. Благодаря ти, Господи Исусе, че ти си ми довел пред Теб на поклон. Благодаря ти, че ти си ми дал възможността да ти служи и привилегията да се наречем с Твоето име, Господи, моля те, благослови ни. Излей Святия си Дух върху нас, Исусе Христе, моля ти се. Помогни ни, Татко мой, нашата вяра, службата ни да не е напразно. Но когато дойдеш, Господи, да бъдем от страната на спасените, моля ти си, Исусе, благослови всички, които сме застанали пред Теб. Благослови дечицата ни, семейството ни. Благослови живота ни, здравето ни, най-вече духовността ни. И моля те, Исусе Христе, помагай ни да бъдем завинаги Твои. Моля те, махни лукавия далеч от Твоя народ. И помогни, Исусе Христе, Твоя милен дух, Твоето присъствие, Твоето ръководство и Святия ти Дух да почиват в нас и върху нас. Татко мой, молим те, остани със Святия си Дух в сърцето, умът и съзнанието ни. И всичко, което правим и вършим, нека прославя Твоето име. Благослови изцяло църквата си. Благослови ръководството си. Моля Ти, Исусе, нека когато дойдеш да бъдем всички на небето. И радостта ни, Господи, да бъде пълна. Да бъдем с децата ни и семействата ни. Молим от името на Исус да ни простиш за всичко с това, което сме те наскърбили. И моля Те да помогнеш винаги да Ти бъдем верни. Амин. Господи, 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 Господ
Нека този още един човек да се помоли. Един човек. Нека седнем. Така. За второто четиво поканвам сестра Ани да го прочете. Обвинителите. Писанието посочва кои са обвинителите на жената. Учителите по религиозни закони, фарисеите. Те са лидерите на юридическите съвети по това време. Считат се като поставени над останалите по въпросите на духовността и поддържането на моралните стандарти. Смятат, че тяхната функция е да налагат Моисеевия закон. Радарната им система покрива огромната територия, така че не им обягва почти нищо. Това са хората, извикали апостол Павел на съд пред Синедриона, обвинявайки го за получаване против закона, въвеждане на езичници в храма, осквърняване на храма, подлаждане на бунт, така че и ключов лидер на назарянската секта. Апостол Павел им напомня: братя, аз съм фарисеин, син на фарисей, съдят ме поради надеждата и учението на възкресението на мъртвите. Когато Йоан кръщава при него, отива да се кръстят хора с неясни подбуди. Затова той възкликва: рожби ехиднини, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? По време на едно от своите поучения Исус казва на слушателите си: защото казвам ви, че ако вашата правда не надмине правдата на книжниците и фарисеите, никак няма да влезете в небесното царство. Когато Христос отива в дома на данъчни инспектор Матей, и там са мнозина, които са считани за нарушители на закона, а Христос се храни заедно с тях, фарисеите започват да се възмущават и питат учениците на Исус: защо яде вашия учител с бидниците и грешниците? Фарисеите са така законнически настроени, че един ден заедно с другите Исус и го питат: защо ние
и фарисеите пости много, а твоите ученици не постят? Обвинявали ли са ви в някога в нещо? Отблъсквали ли сте се с това, което бихте нарекли корабокрушение в християнското си пътешествие? Били ли сте връхлитани от проблеми и трудности в личността си и християнското ходене, причинени от изкушенията, натиска и съветите на останалите? Случвало ли ви се християнското ви пътуване да стане опасно? Смятате ли, че вървите в погрешна посока? Ами изборът на кариера, дали дава повод на критики на вашите обвинители? А средата, в която сте, тя допринася ли обвиненията? Духът на пророчеството казва: тези, които са най-виновни за злото, са първите, които забелязват злото. Затова нека всеки църковен член се погрижи сърцето му да е чисто пред Бога, така че името му не само да е написано в църковните книжа, но и в книгата на живота на Агнето. Тогава той няма да е съдя на братята си, няма да презира онези, които счита за грешници. Много лесно да кажеш на някой си човек, той е най-черният от всичките. Много лошо това да каже човек. Но вижте, винаги са го обвинявали и Христос. Яде и пие с бирниците. Каква беше задачата на Христос? Той не прави никаква разлика. Нито бедни, нито богати. Неговата задача и мисия е било да проповядва и на бедни, и на богати. Без никаква разлика. А не да прави разлика. Нали, някога ние правим такава разлика. Няма да отидем в този дом, той е човек малко по-беден, няма да отидем, ще отидем при богатия. Това е грешка от нашата страна като Божий народ. Би трябвало да се съобразим това, което Христос правиш. Ядеше, пиеше с бирниците. Никога той не правише никаква разлика. Пак повтарям, неговата задача е била да проповядва словото, затова е дошъл на всеки хора. Няма черни, няма бели. Библията казва, няма юдей, нито грък. Бог е един. И хората трябва да бъдат брати и сестри. Затова са го винявали. Вижте, това са обвинители, които може би ги и при нас има такива. Не зная. Всеки се оправдава. Всеки не казва, че е виновен, а всеки човек се оправдава. Това е грешка от наша страна, не трябва да се оправдаваме. Нали, Христос вижда всичко. Но пък тази жена пък изобщо не се оправдавала, бе, брати. Изобщо не се оправдавала. Разбирате ли? Обвинената жена, нали, това са три точки. Обвинителите, обвинената жена и Христос. Три героя, която история, която трябва да знаем всичките. С каква цел и обвиняват, ние ще разбереме и по-нататък. Той казва така: според Моисеевия закон трябва да бъде убита тази женичка. Трябва да бъде убита с камъни. Моисеевия закон дава указания за начин и смъртта за мъжа, не само за жената. Ако се намери, казва, сред вас някой, който от градовете, няма значение, който Господ твой Бог ти дава, мъж ли било или жена, да изпиташ правилно, ако това не е нещо истинно или ако не е вярно, че такава мерзост се върши в Израел. Да, налага се дисциплина, която трябва да се, нали, да се направи от страна на хората. Наистина трябва да има някаква дисциплина, но пък все пак в Стария Завет, брати и сестри, директно ги убиваха. Директно такива хора, които са вършили грешки пред нашия Бог, директно ги убиваха. Даже им някой път в Стария Завет беше предупреден един човек в събота да отиде да бере дърва. Обаче предупреден, той знае, че в събота не трябва да се бере. А някой от вероизповедания да казва, че вие в събота не си кладете огън. Това са неправилни неща, което не е добре пред Бога. Този човек си отива да си бере дърва, въпреки предупреждение от страна на лидерите. Отива си бере. Директно бива убиван. Разбирате ли? Сега аз ако отивам да си берем в събота дърва,
много ясно, че един ден няма да бъде спасен, но няма да бъда директно убиван. Разбирате ли? Няма да има за мен спасение, защото аз съм сигнал съботата, нали, да си върша това, което не би трябвало. Както някои от сестрите, извинявам се, сега мис пролетия, каква тази 21-и ден на пролета, обличат се, правят се постмодерни и си заминават горе и си купуват, особо си купуват, те не са християнки. Съжалявам, горния отгоре вижда, всичко вижда, какво правят нашите три братя. Така не, че те са ги качили във Фейсбука. С каква цел, не знам. Това е грешка от страна, Бог вижда всичко, братя. Не е правилно от наша страна. Аз не ги критикувам, братя, аз казвам директно. Не е добре, ние ги предупредихме, че такива хора... Как се събота ще отидем аз на такива неща? Разбира се, въпреки знам, че съботата ми е почивка, която трябва да съм тук в църквата, аз ще отида горе. Моята съпруга, аз казах на пастора, вика, ако не е била събота, аз ще хода, вика, брат Зафир. Така ми каза. Ама не е събота. Ще хода неделя. Така ме, че и неделята тя не е ходила. Така ми, че не е правилно нашата страна. Въпреки всичко, тази жена е нарушила Божия закон. Разбирате ли? И трябва ние да се съгласим, че обвинява тази жена. Ама пак обвинителите, които обвиняват от тяхната страна, не е правилно обвинението, не е братски постъпено, разбирате ли? И затова обвиняват. Да, тези обвинители са били същите хора, които са занимавали с нея, разбирате ли? И от тяхна страна е грешка голяма. Не може да обвинявам, примерно, някой човек, който аз взема участие също. И това не е правилно от наша страна. Искам само нещо тук да ви прочита, да видите какво казва Христос. При налагането на справедливост винаги има място за Исус. Аз ли съм съдия на моя брат и на моята сестра? Не, аз съдия няма да бъда. Има си върховния съдия, който ще осъди всичко. Той вижда от небето всичко. Да, той е милостив, жалостив. Наистина е така, брати. Но никога не казва, че не трябва да си съгрешаваме или трябва да си нарушаваме. Разбирате ли? Този върховен съдия навежда се надолу, пише се с пръст на земята, след това изправя се и казва, дойдеха, събраха камъните ти, обвинителите, и директно направо да убият. Знаете ли колко мъчително да убиваш някой човек с камъни? Това е много лошо за мен и голяма жестокост. Разбирате ли? Въпреки всичко, нали, че тя е нарушавала. Взимат камъните и казват, според Моисеевия закон трябва да убием тази жена. Ама как? Еми, с камъни ще убиваме. Така е нареждането. И той пак пише долу, пише, добре, приемам. Що ме казал Моисей? Убийте. Нямам нищо против, убийте. Ама преди да убиете, ако някой от вас е без грешки, убивайте. Нито един не е останал. Нито един не е останал. Разбирате ли? Всичките се избягали от храма. Обърнали са се гърбовете и айде. Остана женичка да крикнала, и стои. А жената не е мърда. Просто не е мърда, е така. Стои. И тогава Христос каза, жено, не те ли осъдиха тези хора? Не, Господи. Ами аз не те осъждам. Но искам нещо да ти кажа, да ме слушаш добре. Иди си и повече не се грешавай. Леле майко, така ли пише 1 Йоанна 2 глава, 1 стих. Нека апаратата да намериме брат Арсо. 1 Йоанново, 2 глава, 1 стих.
Обърнете внимание са тук на тези стихове. Йоан, евангелистът, казва така. Дечица мой, това ви пиша, за да не съгрешавате. Кой иска от вас някой да съгрешава? Питам. Никой. А, някой иска. Що мълчат? Искате ли да съгрешавате? Кой иска? Там фарш един минава, сега минава един човек. Оттам фарш го за шията и бам на земята. Ще го направите ли? Или някоя жена фарш за косата и бам на земята. Или някоя стритате. Ще го направите ли? Добре, защо съгрешаваме тогава? Мислете върху това, което сега разсъждаваме. Дечица мои, това са думите на Христос. Това ви пише да не съгрешавате. Но ако някой съгреши, дай малко по-нагоре, братарство. Има застъпник при Отца Исус Христос, праведния. Разбрахте ли? Ако някой от вас съгреши, да, ама то директно Исус се намясва, нали, случая за жената. Директно се намясва. Ако някой е безгрешен, нека фърли с камъни, нека убие. Никой не остана. Всичките си избегаха. Не то съждам жено, но не съгрешавай. Аз няма да говоря, братя, за естеството на греха, да ви отнемем времето, но искам да кажа, че не е добро от наша страна да се грешаваме. Можем да хванем ръката на Христос и да паднем, да станем, но от Христос не се отказвайте. Без грешки няма на този, нали, но греховете не трябва да бъдат умишлени. Всеки човек греши без да иска, но греховете не трябва да бъдат умишлени. Христос, нали, прощави умишлените, обаче си понесем наказанието и проклятията. Разбирате ли? Мислим, че ме разбирате. Човек прави грешки. Не казвам, че не прави грешки. Ние живеем греховна земя. Аз много пъти казвах на моите брати и сестри. Абе, вижте, особено на моята група казвам, спазвам си закона. Всичко. Няма да ми намерите ни една точка, ни една йота. Всичко си спазвам, обаче вие, че ми кажете, грешен ли съм или безгрешен? Не знам. Те казаха, абе, грешен си, ама един каза, не, що да спазва закона, не си грешен. Това са хора, които четат Библията дословно, за задълбочено изучаване на Библията. Аз съм грешен човек. Въпреки всичко ще спазвам. Аз съм един грешен човек. Пастор го казваше, аз сега не може да мина през мисля, как го казваше. Праведен грешник. Разбирате ли? Всички ние се грешаваме, но трябва да има милост от наша страна. Разбирате ли? Милост трябва да има. А Божията милост е безкрайна. И затова каза на жената: жено, аз не те осъждам. Виж какво. Повече не се грешавай. Отивай. Какво направи жената? Ако познавате историята, името не се е споменава в четивото. Аз знам коя е, но вие трябва да знаете коя е. И тази жена повече не е съгрешила. Разбирате ли? С Исус влиза апостолската църква. Дано Господ да помогне един ден тя да бъде спасена от Божията ръка. Да. Ако ние се грешаваме, брати, Господ да ни допуска да се грешаваме. Но без да искаме някой път се грешаваме. Важното е, че Христос е този, който застава да ни защитава. Ще ме защити, когато аз се обръщам към Него, казвам: Господи, прости ми, повече не бъде да се грешавам. Затова е върховен съдия. Искам нещо да ви прочита. Духът на пророчество казва така: нетърпеливи от неговото бавене и видимо безразличие, обвинителите престъпиха, настоявайки за отговор. Но като проследиха погледа на Исус, насочен към земята пред него, изразът на лицата им се промени. Те там бяха изписани нечистите тайни на техния живот. Пише, че те какво са вършили. Обвиняват жената, а те какво са вършили? Това го казва духът на пророчеството. След това, пак духът на пророчеството, там
се обяснява, казва така: очевидно Исус се различава от другите религиозни водачи и фарисеите по неговото време. Той показва умение за вземане на решение, което не е само изтъква на преден план вината на жената, но и на тази и нейните винители. Така умело разкрива, че те са не по-малко виновни от нея. Също могат да бъдат обвинени. Вместо да хвърлят камени, Исус представя състрадание, опрощение, любов, благодат, милост, толерантност и приемане. Виждате ли каква е задачата на Христос, братя? Въпреки всичко, Той не убива директно, но ни дава шанс, ако направим това и не ви пожелавам да го правите. Просто не ви пожелавам да внимавате, брати. Всяка крачка трябва да бдим и да се молим, да хванем здраво ръката на Христос, да ни помага да излезем от тази греховна земя. Защото тя е пълна с грехове. Искам накрая, на заключението, да направя нещо, което вие го знаете. През тази, казва, молитва на седмица е време за лично размишление на това. Да се фокусираме не толкова върху онези, които ни обвиняват, а да разбереме дали обвинението е основателно. Или не. Ако са верни, какво ще сторим? Ако са лъжливи, какво ще направим? Обвиняемия трябва да отговори. Обвинителите също. Това е момент за лично размишление. Разбирате ли? Но трябва да бъдем насаме с Христос. Кръста го знаеме. Това е чистотата на кръста. Ние сме омърсената дреха. Христос е този, който може да ни даде бялата дреха и да не оправдае. Ние сами не можем да се оправдаеме. Бог ще не оправдае, любезни брати и сестри. Той е праведен и с Негото правда един ден да бъдем на небето. Затова Бог да ни благослови, Бог да ни помогне да имаме тази любов първо към Бога, след това към хората. Да не сме като обвинителите, а да имаме любов към тези хора, въпреки че са се кашили. С любов винаги се прощава. А ако ние сме такива любезни, както Христос, и милостиви, никога няма да отвръщаме зло за зло. Бог да ни благослови, Бог да ни помогне. Амин. Сега ще чуем още една хорова песен. И след това песента. Amen. Tot să vă mulțumim.
за хубавата песен. Да намерим 233-та песен и да продължим да пеем. Както сме, един човек се моли от тази страна, казвам само двама човека и третия човек ще бъде сестрата. Нека то първия път поставихте всичките наред да се молите и объркахте цялата работа. Един човек от тази страна, един човек от тази страна, нека да видим главите и да се помолим.
Небесни Татко, с хиляди благодарности за Твоята милост и любов, благодарим Ти, Господи, за тази молитвена седмица. Сега Те молим, Господи, за Твоето небесно подкрепление. Молим Те, Господи, да влее Святия Си Дух върху нас, върху народа Си, да ни помогнеш, Господи, да Ти бъдеме верни, да Ти стоим до край. Научи ни, Татко, на истинско покаяние и доверие в Теб. Моля Ти се, Господи, Ти виждаш и знаеш нуждите и проблемите на всеки един човек. Моля Ти се, Господи, не остави без отговор нито един човек. Моля Ти се, Небесни Татко, помагай ни в нашите трудности и в нашите немощи. Разчитаме на Тебе, Господи, че Ти ще ни помогнеш. Влей Духът Си над нас. Слава, чест и поклон подобават само на Тебе, Боже. Амин. Седнеме. Искате ли още една песен? А, искате ли? Бързате ли с хорите? Сестра Рая, може ли? Да изпееш една песен. Само Ту
Брати, искаме да вземе всичките участие. Пролетна молитва на себе си, брати. Трябва да си дигаме молитвите. Искам да се помолиш. Айде. Така да сме да бе... Мен ми е радост, че виждам много хора, братия. Защото Бог иска всички да бъдем спасени. Това е целта. Небесни Татко, благодаря Ти за това, че днес си благоволил да стоим пред Теб. Боже, ако Ти виждаш, че има по-особени случаи тази вечер, моля Те чрез Святия Ти Дух да пропъдиш силите на злото, да дадеш Святия Дух, който ще успокоява, който ще изцерява, Господи, и който ще разрешава проблемите ни. Моля Те за всички по-отделно, Господи, да дойдеш при нас, и да ни помогнеш, Господи, да отворим сърцето си за Теб. Там, където има неверие, Татко, чрез Духа Ти дай убеждение и вяра. И помогни, когато дойдеш, Господи, както сега сме заедно, да Те посрещнем, за да си отидем у дома. Чрез Христа Ти благодаря за всичко. Нека тази молитвена седмица бъде увенчана с плод на кръщение чрез Духа Ти. Амин.